Алекс на 17 години, без баща, републикански шампион по баскетбол. Завистта на хората го доведе до сегашното му положение. Остава, как си? Добре ти? Супер. Я, Алекс. Хей, поставя. Ето след това. Ами, аз съм най-добре. Бях на едно праце, което поради да е тогава да паста по-мисло. Пак ли беше? Да, се случи така, че едно мисло ми лекна нещо и сега се правих изследвания. И какво ще ми изследвания? Душите да съм и един тип. И... не знам, какво правя. Сега да нещо. Сега първия април мина и сега зикаш на вече. Не се базикам. Нищо не се чува. Защо не се базикам? Да, да. Абе, ние нямахме ли среща? Мисля, че трябва да тя го има. Айде, чао. Цепкито приятелите му разбира, че той е диспозитивен, те го отхвърлят. Минава ден, два, три, но той все още не може да се свърши с приятелите си. Че единственият начин да получи подкрепа е като сподели с майка. Момче, нали знаеш, че с това нещо шега не бива? Аз знам, но какво съм сериозен. Сериозен си? Да. И какво ще правим сега с теб? Аз, как, защо? Не мога да го променя. Ти осъзнаваш ли, че с твоето бъдеще е свършено? Да, разбира се. Ти глава на тези рамене имаш ли? Не знам. Не знам какво. Не мога да го променя просто. Не знам. Сигурно си, че си добре. Не знам, боле, боле. Искаш да ти имам задатък все пак. Добър ден. Синът ми е леко настинал и мисля, че има нужда да легне. Мисля, че е обикновен вирус. Сега и без това е много такъв период, тъй че няма да ходи в сяда. Ще спише някакво витамина и ще спише това. Сигурен сте, че е вирус, защото съм и хит позитивен и си мисля, че може да е нещо по-сърно. В такъв случай мисля, че трябва да си потърсите друг лекар, защото опасността да се зарази е доста голяма, тъй че няма как да ви помогна. Какво отношение? А още сте доктори. Хубаво, ще си потърсим друг лекар. Сини, ще направя нещо за настинката. Спокойно, искам да знаеш, че аз съм твоя майка и каквото и да се случи, винаги ще съм до теб. Много се... извинявам за избухването ми по-рано днес. Значи, винаги ще сме заедно и ще продолеем трудностите.